Здравейте, приятели, но аз съм Лош. Това съм Петрисана, това е третия епизод. Първи епизод се сегахме за тук. Сконт. Стар плейст. Така, предишния епизод беше много як. За мен. Так, пак ще съм такъв. О, това е много яка писта. Не, не е тази. Надясно се пак тази е яка също. Да, това е третия епизод, ако не се лъжа. И напада... Ай, то пък. То е просто. Злобистно. Това е така. О, къде е? Е, ти пак с 15 чека повече. Извинете. Добре. Мина. Не знам за какво сложим тя мини, но. Вау, ща! Един ти ли... Е. Я метнал се на граната. Да, тук е добре. Трябва да се натъпя, четна си там. Аз спазвам това нещо. О, долу там до помпата. Аз съжихаме, но... И това го приемам. Да стига толкова. Нееееее! Край. Аз това съм си оръжие, тук съм си. Три бази към една база. Не, аз стига! Това мога би сега вече. Аз сега ще ги оправя. Защо ме съживи? Сюда. О, е. Унищожих. Турец за... Работно. Тук не си чека. Тук са блокни. Тук става много добър. Ну, мина, а, я смотрю. Фак. Оч! Так. Добре. Да, това ста протокна граната. Отправи се. А, нямам патрони, много ужасно. Не спях иначе. Да видим. Аз пълно снайпера съм. Да промиш. О, водим ги с 4 човека. Е, вече с 5 човека ги водим. Снайпер с голд. Ладер 2. Не. Имаме нещо. Така. Не. О. А, да, това е новия снайпер. Аз не го ползвам, а да съм го извадя. Не, да пак не! Нещастник. Няма да има кръв. Ти нямаш, а имаш. Тенкс. Уи! Изтощих се! О, къде? А, тя не. Окей.
Começo! Desculpa que estou na sala, sem agradecer. Meu dente matou o sniper. Я сбил к своему моменту. Ты же что наш против убил? Ну вот, бачи. Несколько. Ох, мудрая. Иди-ка все на фронта. Так, а трасса качнула высокую губу до чакала. Не, давай. Ох, благодарю чуть-чуть. О, фак. А там ахнутка, кошка. Найди видом. Но он что-то от матера? Не, не жагу. Опа, танки, да, танки, да. Эх, так танк, это... Тернозавр. И... Я не скоро могу отвалить мина. Кто-то? Не, не мина. А. Отвалить гранат. Опа! Я сильно бы сет, видишь просто сколько сумен. Ну, така. Да, взем. Автоматист. Като да, ето ма пушката. И картошницата. И за патрони. Да водим 1675. Добре. Ое. Майко. Не, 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 крита, крита, крита. Ое. Не, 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 викай хуче, типа. Да, та пах не мога цели. Ха-ха-ха-ха. Мога цели ще е. Та помпата е тук едно силно оръжие. Аз ще да демонстрирам, за няма да ми падне естествено. Те няма оптика. То нормално помпата е. Ето. Да, тя съм 360. То наш. Та лампа. И не убиха, не знам къде. 2 на 2. Критична ситуация. Така. Да потегаме този картичката. Това съм се извадил. Не. Да, аз. Не, не ми се работи с картичка. Прикрыл. Иду за один. 4 хп. Да. То ж мне не тоже хвани. А не то за...
Ох, кръвта. Така да искам да изпраска някой штампата на то. А, добре, ще викаме. Защо? Да прокъри вниманието. Ох, къде е сега, защо, секунда. А, да, че е баста, да, това е картата, но някаква. Сега качваш и перфектно с снайпера ги. Менеш всякъде, такава нещо, което ще ти помогне да се качат. И така. То убиха. Дитяма да знаете, че се идентически умря. От страх. И пак не знам убива. Мой е то. Е, по-май не пишка. Той не се купил, не че е мой. Чисто. За сега. Да, чисто е възпозарезен. На този път нещо не ми дава доверие. Да, върху няма... Не, да, в момента секунди, който ви отричавам, за нещо ще умирате. Достах 18 човека. Надихам. Аз нямам претенции. Слъжик да върша снайпера. 10 човека. Е, добре. 9 човека. Да, това е много оръжие. Една презарежда. Так. Не знам, че гранати. А да. Там избухващите гранати, само две имам, но... достатъчни. За втората пак. А да, добре. Да изчезна, но... сега време да изваря аз базукът. Колко да ставам звучим. Някъде тук ще имам късмет да убия този стан, първият стан в клепове. Масово взривили, не знам, сега ще я разберем. Това са май... убиха го с снайпер. Да, и победа, ще аз го убих. И така, това е аз тази, този взрива бил интересен и до виждане.